как да осъзнаваме своята стойност, да бъдем здрави, да имаме самочувствие, да живеем в просперитет и изобилие, за всички тези неща ще си поговорим в днешната ни среща. Ще бъде изключително полезно, защото имам невероятна новина, която ще споделя с теб в днешната ни среща. Така че отново ще бъде 3 тъпа. Направи си любимото ти чайче или кафенце, защото е време за среща с мен. Среща, която ще бъде много приятна, както винаги в моята компания. Среща, която ще бъде полезна и практична, както винаги в моята компания. И така, една тема, която е много всеобхватна, но така или иначе, всеки един от нас все повече започва да осъзнава, че всичко около нас е енергия. Че освен видимия материалния свят, в който живеем, около нас съществува и този материален свят е пропит. И дори много често хората все повече осъзнават, че този свят създава. Той е първопричината за създаването на материалния свят, а именно това е света на невидимото. Света на енергията, света на вибрациите. За щастие, вибрациите, енергията, това са две думи, които в миналото звучаха малко притеснително, но в днешно време все повече хора осъзнават силата и могъществото на тези две думи. И така, всичко в света е вибрация, всяка материя е подплатена с енергия и всичко това зависи и е свързано и с нашето физическо тяло. Да, в нашето физическо тяло, освен материята, която виждаме, има едни невидими, енергийни... Нещо не ми се получава, бе, защо така толкова добре изглеждам, толкова се харесвам. Да, има едни невидими, енергийни полета, от които зависи и нашето физическо здраве, и нашето психическо здраве, и нашето емоционално здраве. И тези енергийни полета, още ги наричаме енергийни сплитове, или това са нашите чакри. Малко известен факт е, че нашите чакри, всяка една от тях е свързана с една от жлезите с вътрешна секреция. И работейки върху баланса, енергийния на чакрите, всъщност ние правим така, че възстановяваме хормоналния баланс, защото започваме да възстановяваме работата на жлезите с вътрешна секреция и по този начин балансираме абсолютно цялото енергийно и оттам физическо, емоционално, ментално тяло. Да, всички тези неща са свързани и аз съм човек, който се занимава с тези неща, практикува и преподава практики, свързани с всичките тези енергийни измерения. Повече от 20 години преподавам интензивно, ежедневно йога практики, медитация, практики, които идват от изтока, знания, които съм събирала и които идват от изтока. И в същото време повече от 30 години е моята лична практика и всичко това, което говоря, което преподавам и което практикувам, идва преди всичко от моята вътрешна практика, от моите лични натрупани така впечатления, от целия опит, който стои зад гърба ми, от всички знания, които наистина като пчеличка съм събирала буквално по целия свят. И да, знаем и непрекъснато чуваме, трябва да обичаш себе си, за да може живота ти да потръгне и да може другите да започнат да те обичат. Важно е да простиш и да се справиш с миналото, за да можеш да продължиш напред. Много важно е как ще стъпваш върху себе си, твоята увереност и самоуважение към теб. Те ще ти помагат за това живота ти да мине в едно ново измерение. Благодарността е едно от най-важните неща и всички тези неща, за които хората непрекъснато провокират и прокламират да могат да се променят в човека. Да, всичко това вече го знаем, че тези неща са изключително важни, че здравето, физическото здраве на човека се намира и тук,
и в нашия ум, и в нашия емоционален свят. Обаче това, което истински ме занимава, е въпроса как. Как да направим всички тези неща? Как да заобичаме себе си? Как да постигнем една здравословна увереност и самоуважение? Как да простим? Как да преработим негативните преживявания, които сме имали? Как да направим така, че да започне ума да лекува тялото ни? Защото това е медицината на бъдещето, така или иначе. Как да бъдем благодарни? Как да правим всички тези неща, които да ни бъдат изключително полезни? Ето това са нещата, които ме вълнуват. Как да направя така, че да създам инструменти, които реално в действие да помогнат на хората, за да могат да направят и да преминат през тези трансформационни процеси, за да могат да възстановяват енергийния си баланс, за да могат да направят така, че живота им да потръгне по-добре. На пръв поглед всичко това изглежда като някаква алхимия, всичко това изглежда като някакво чудо, но за мен тези чудеса са стъпили и се базират на наука. Наука, която аз наричам науката за вибрациите. Наука, която аз все повече осъзнавам колко е важна в живота на всеки един от нас, защото тази вибрационна интелигентност, за която говоря толкова често, е онзи вид интелигентност, който е липсващия пъзъл на повечето хора, за да живеят един много по-смислен, много по вълнуващ, много по-откликващ на техните мечти и желания начин на живот. И да, виждам как все повече хора, които се бият в гърдите за това, че са много интелигентни, за това, че имат емоционална интелигентност, за това, че имат тази интелигентност, която е свързана с многото образование, с многото знания, които са натрупали, с многото книги, които са прочетени. Виждам как има хора, на които тези неща продължават да не им вършат работа. Въпреки тоновете информация, която минава през тях, въпреки тоновете знания, които са придобили, въпреки това, че могат да ти говорят 3 дни по някаква тема и да ти говорят изключително така знаещо и разбиращо и мъдро, но въпреки всичко, онзи елемент, наречен практика, всъщност си остава ключов за резултатите, които бихме искали да постигнем. Иначе всичко това остава на ниво интелект, но като резултатност, като това наистина да виждаме промени в живота си, като че ли не се случва и тези хора все повече буксуват и буксуват. И да, аз се интересувам от създаването на инструменти. И да, ето това е, за което искам да ти разкажа в днешната ни среща. Поредния феноменален инструмент, с който ще ни помага да възстановяваме хормоналния баланс в своето тяло, да възстановим енергийния баланс в своето тяло и да възстановим работата на всяка чакра в нашето тяло. Защото какво представляват чакрите? Това са енергийни сплитове. Значи, източните хора и мъдреците казват, че в тялото на всеки един човек има около 72 000 нади. Надите са енергийни пътеки, които опасват като една решетка, като една пайжа на цялото тяло. Места обаче, където има преплитане на много нади едновременно, където те минават, влизат и излизат, тези места ги наричаме енергийни сплитове или, казано с други думи, думата, която става все по-популярна, е думата чакра. Чакрите са места, през които минават много такива енергийни потоци. Ако си ги представим, точно както е кръвоносната система в човешкото тяло. Нали си я представяш една система, оплетена от вени, артерии, кръвоносни съдове, която преминава и достига до най-отдалечените кътчета на цялото тяло. И целта на кръвоносната система е, достигайки до всяко и до най-отдалеченото кътче от нашето тяло, там да достави храна и ресурси, хранителни ресурси, които да хранят и да подпомагат клетките на цялото тяло, да бъдат в цветущо здраве, да се възобновяват, да се възстановяват, да се размножават по най-възможно добрия и адекватен начин.
По същия начин, точно както има кръвоносна система в тялото ни, по същия начин има такава енергийна система и тя изглежда по много подобен начин. Точно както кръвоносната система изглежда като една пайжинка, преплетени всичките тези вени, артерии и кръвоносните съдове, точно по същия начин е тази система от енергийни потоци, наречени нади. И те са около 72 000 в цялото физическо тяло. И в цялото съответно енергийно тяло. И там на определени места тези нади се допират, преплитат, докосват и там те създават тези енергийни завихрени центрове. Каква е ролята на чакрите в нашето тяло? Това са тези центрове, които комуникират с околната среда. Това са тези енергийни сплитове, които обменят енергия с околната среда. Съответно, те са връзката между физическото тяло и околната среда. Всеки от тези енергийни центрове се намира на определено ниво в човешкото тяло и отговаря съответно за определени органи в човешкото тяло, съответно за определени жлези с вътрешна секреция от човешкото тяло. Пробиването на някои от тези енергийни центрове съответно пробива органите и жлезите с вътрешна секреция на нивото, на което отговаря съответната чакра. Съответно това пробива нашата аура, защото всички тези енергийни центрове, сплитове и чакри, ние говорим за 7 основни чакри в системата на енергийното тяло на човека, но всъщност чакрите в човешкото тяло са много повече. Ако практикуваш с мен от повече време, знаеш, че имаме чакри и в центъра на дланите, и в основата на ходилата, и на още много-много места. Чакрите са всъщност много повече от тези, за които ние основно говорим и които си представяме, когато си представяме своето енергийно тяло, но наистина 7 от тях са основните чакри, които отговарят за основните органи и съответно енергийната система на чакрите определя и оформя нашата аура. Нашата аура пък, в зависимост от това дали е пробита, дали е рошава, дали е хармонична, дали не е твърде близо или твърде далеч от тялото, дали е здрава, дали е еластична, дали е пълна, налята, със свеже, със сила и енергия, всичко това, това са отговорни чакрите. И пробива на някое ниво на някои от нашите чакри съответно води до пробив, до дупки в нашата аура, в нашата цялостна енергийна система и не след дълго съответно започва това нещо да се проявява и на физическо ниво. И съответно лечението е точно по обратния път. Да, разбира се, ние лекуваме органа, но този орган никога не е сам по себе си. Този орган е свързан с много други органи на неговото ниво, за което отговаря съответната чакра. Този орган обаче е свързан с всички други органи в нашето тяло. Този орган е свързан с всяка една клетка в нашето тяло, въпреки че много често съвременната медицина разглежда органите като отделно от всички останали, но така или иначе, нашето тяло е един перфектно работещ механизъм от свързани помежду си компоненти, клетки, тъкани, органи, различните системи в човешкото тяло. Всички те са едно съвършено цяло, което би трябвало да работи като цяло. И точно за това, тъй като аз много пъти съм получавала въпроса, ами не ми функционира правилно еди коя си чакра, как да я подобря? Работата за възстановяване на чакрите в най-добрия вариант е важно да се осъществява паралелно. Защото точно както органите и клетките и тъканите и структурите в нашето тяло, те са свързани и подобряването на всяко едно подобрява всички останали и съответно когато някой от тях е нарушено, то прави така, че да бъдат нарушени функциите и на всички останали, по същия начин са и системата от енергийни сплитове, защото всеки един от тях е свързан, рефлектира и съответно право пропорционално реагира на промяната във всеки един.
в тази практика, която съм създала, в този изумителен инструмент, в тази фантастична медитация, много съм щастлива от резултата, от това, което се получи, от ефекта, който има това нещо върху цялостното енергийно тяло на същността ни. Всъщност това е една практика, която именно започва този баланс по един много фин начин. И всеки път баланса, връщането на баланса, връщането на равновесието в енергийното тяло на човека ще идва от различно място, в зависимост от конкретното усещане, от начина по който преминаваме през живота си във всеки един определен период. Ние имаме различна нужда от различни неща, от различни способи, от различни методи, с които да възстановим този енергиен баланс. Той никога няма да дойде само от една чакра, никога няма да дойде само от едно място или област. Той винаги идва холистично, винаги идва цялостно. И затова в тази медитация, която създадох, аз съм подходила холистично. В нея съм въплатила знанията си от повече от 30 годишен личен опит, търсенията си на изток, на запад, нагоре, надолу, навътре, навън, във всички посоки. Моята лична практика, която е толкова впечатляваща дори за мен самата, аз не мога да си представя кога станаха повече от 20 години, в които аз преподавам именно йога практики, енергийни практики, медитативни практики, науката за вибрациите, всички ритуали, семинари, които правим, всички инструменти, с които променяме животите си в буквалния смисъл на тази дума, и всичкото това знание съм въплатила в тази практика. И ако тая тема за чакрите, за енергията ти се струва малко сложна на пръв поглед, бъди спокоен. Самата медитация е направена да е толкова лека, да е толкова приятна. По такъв изумителен начин започваме да възстановяваме своя хормонален и енергиен баланс, че наистина лекотата, с която излизаш от тази практика, ще бъдеш изумен колко светъл и лек ще се почувстваш винаги след тази практика. Разбира се, погрижила съм се отново да има две практики. Една дълга, която е 40-минутна, тя е пълната, пълнокръвната практика, и една кратка, която е малко повече от 15 минутки, за моментите, в които нямаш достатъчно време, за моментите, в които може да отделиш много малко време, но пък имаш нужда и желание да направиш нещо добро и да се погрижи за себе си. Отново ще имаме тази практика достъпна от всяка точка на света, за тези, които ползват iPhone, за другите, които ползват Android, така че да можеш от всяка точка на света да я достъпиш, така че да я имаш в себе си и да можеш да я правиш винаги, когато почувстваш, че имаш нужда да възстановиш енергийния и хормоналния баланс в твоето тяло. Защото тази практика ще се превърне в една от много важните инструменти, с които да лекуваме тялото си, да лекуваме ума си и да лекуваме също така и емоциите, защото те са навързани като едно пъзелче. И малко по малко, подреждайки това пъзелче с различните инструменти, които имаме, ние постигаме това холистично цяло, което да бъде в светлата, в леката, в здравата и здравословната реалност поставено. Това, което бих ти препоръчала. Вече чувам колко много хора казват: «Ее, нямах търпение за нова медитация». Това, което ти препоръчвам горещо. В началото, когато започнеш да слушаш тази практика, нека да имаш 10 последователни дни с нея. И ако в някои от дните усетиш, че нямаш време за дългата версия, дори кратката, малко повече от 15-минутна версия да направиш, тя пак ще може да продължи този цикъл. Защо? Защото тези 10 последователни дни ще направят така, че да поставиш един много ключов и важен фундамент. Те ще направят така, че да се започне този процес на балансиране и на създаване на едно съвършено равновесие, и всеки следващ ден този процес и това равновесие, идвайки от различно място, ще закрепва, ще укрепва, ще става все по-силен, все по-стабилен,
и ще започне да дава резултати, които да бъдат много дълги напред във времето. Разбира се, може да слушаш тази практика винаги, когато тя те повика, защото заедно с медитациите, твоята интуиция започва да се повишава, твоята връзка с себе си започва да се повишава и ще има много моменти, в които ясно ще ти изкача една или друга медитация, която буквално ще те вика, за да можеш чрез нея да възстановиш баланса, от който имаш нужда в дадения момент. Изключително съм благодарна отново на Евгения Войнова, изумителната художничка, която създаде тази невероятна картина, свързана с нашата тема. Безкрайно съм благодарна на екипа, който работи с мен, на графичните дизайнери. Благодарна съм на звуковите инженери, които направиха звука и качеството на тази практика изключително. Благодарна съм на целият ми екип, който стои зад мен и който прави така, че нещата, които създавам, да може да достигат до вас, да може да имате точната информация, адекватно в точното време, от което имате нужда. Благодарна съм също така на Висшето ми аз за всички тези фантастични инструменти, които идват до нас и които истински ни помагат да живеем един истински по-пълноценен, истински по-смислен, истински живот пълен с радост, с осъзнатост, живот във високи вибрации. Защото да имаме балансирано енергийно тяло, да имаме балансирана хормонална система, това означава живот във високи вибрации. Това означава живот в лекота. Това означава живот в поток. Това означава нещата да се случват с лекота. Това означава да имаме положителни мисли. Това означава да имаме положително излъчване навън към света и към Вселената. Това означава да даваме положителни сигнали, толкова положителни изравнени сигнали, че Вселената да ни връща всичко прекрасно и красиво, за което можем да си помислим. Защото да, прекрасно и слънчево същество, всичко около нас е енергия и вибрация. Всяко нещо около теб трепти. Огледай се около теб нещата, които виждаш в момента, стола, на който стоиш, устройството, от което ме гледаш в момента. Всички те изглеждат на пръв поглед като твърда материя. Но ако вникнем по-дълбоко и по-дълбоко в тях, и ако влезем през науката за вибрациите в тази тема, всъщност ще осъзнаем, че твърдата материя съвсем не е твърда, защото тя е направена от вибрации. Тя е направена от енергия. И когато започнем да боравим с тази енергия, всъщност малко по малко осъзнаваме, че ние сме тези, които имат силата да променят съдбата си, да променят посоката на живота си, да направят света си много по-цветен, много по-красив, много по-смислен, много повече изпълнен с радост и много повече, не на последно място, да изпълним и да живеем спрямо своята лична легенда, както казва Пауло Коелю. Защото всяко едно същество на тази планета е дошло тук, за да изпълни определена своя мисия, за да изпълни определени свои задачи и желания, които си е поставило много преди да се влее в това време пространство. И именно когато живеем във високи вибрации, а високите вибрации са свързани с този енергиен баланс и това енергийно равновесие, което имаме вътре в себе си, защото какво означава пробитата аура и не хармонично работещите чакри? И сами за себе си, и в цялата система на чакрите. Това означава да живеем уморени, да живеем в депресия, или пък да живеем в бърнаут, или пък да живеем в нездраве, или да живеем в нехармонични взаимоотношения, или да живеем в неувереност за самите себе си, или да живеем в неосъзнаване за това, коя да е следващата крачка, която да направим. Именно възстановяването на това енергийно равновесие, за което ще се погрижи тази изумителна медитация,
това ще помогне да повишим своите вибрации, да повишим октавите на своето вибрационно излъчване, да повишим честотите на своите вибрационни пулсации, с които ние се заявяваме пред Вселената. Защото нашите вибрационни пулсации са нещо като едно енергийно ЕГН, като нашия енергиен подпис, с който ние одобряваме всичко това, което след това в последствие идва в живота ни. И ако понякога в живота ни е наситен с неща, които не харесваме, с неща, които ни измъчват, с неща, които не одобряваме, с взаимоотношения, които не ни хармонират, с тяло, с здраве в тяло, което не е точно това, което сме искали, когато сме се въплатили в това тяло, с, ако щеш, финансови потоци, от които не сме доволни, ако щеш, с това да стъпваме уверено на самите себе си, с това да умеем да се вгледаме в себе си, с това да можем да еволюираме и разширяваме самите себе си. Хубавата новина е, че всички тези неща, всички тези малки неудовлетворености, те са само стъпката, която да ни провокира да започнем да правим промени във вътрешния си свят. Променищите във вътрешния си свят няма как да бъдат по-прекрасни от медитацията. Медитацията, тя ни потапя в алфа и тета честоти на мозъчните вълни. Това са перфектните честоти, в които ние посяваме семената, които няма друг избор, освен да покълнат. Тета и алфа честотите на мозъчните вълни са перфектните честоти, в които ние можем да правим финни промени, финни пренастройки, които след това да видим в подобрение на своя живот, на своето здраве, на своите взаимоотношения и на всичко това, което манифестираме в живота си. Така че, да, тази медитация, знам колко често ще ми казвате какви чудеса е направила за вас на всички нива, защото здравето, емоциите, менталното здраве, енергийното тяло, чувството за удовлетвореност, чувството за вътрешен баланс, те идват именно с енергийното равновесие. И когато започнем да възстановяваме това енергийно равновесие, ще започнем да се случват чудесата, така ги наричате вие. Аз обаче наричам тези чудеса чиста наука, защото за да се случи тази медитация, за да може да се роди този инструмент, пореден приказен, с който съм изключително радостна, че вече имаме и него. За да се роди този инструмент, преди това за него са трябвали всичките тези години практика, които съм имала, всичките тези години, в които съм учила, всичките тези знания, цялата тази чиста наука, която поглъщам и която не просто поглъщам, а целта ми е да я преобразувам в практики, да преобразувам науката в практически инструменти, в действия, защото една медитация всъщност това е действието, което ние предприемаме към подобрението в нашето здраве, в нашия живот, на всички, на всички, на всички нива. И така, изключително съм щастлива. Наистина съм много благодарна за това изумително поредно приключение, което ни предстои с тази фантастична медитация, която ще доведе до баланс на чакрите, до енергийно равновесие и до хормонален баланс на всички жлези с вътрешна секреция, което от своя страна ще се погрижи за подобряване на физическото ни здраве, ще се погрижи за подобряване на емоционалното ни здраве, ще се погрижи за подобряване на менталното ни здраве и благополучието на живота ни, защото всички тези неща, те са точно като един пъзъл, точно както чакрите си взаимодействат една с друга и са като един пъзъл, точно както всяка клетка в тялото ни е свързана с всяка друга и е като един пъзъл, точно по същия начин всички елементи от нашия живот на всички нива, те са свързани. И това удовлетворение, това вътрешно спокойствие, това чувство за вътрешно озарение, този вътрешен мир, който ще дойде и който ще се влее в нас като едни потоци от
от равновесие на ниво енергия, всичко това то ще се прояви и в манифестирането на нещата, които ще видим в живота ни. Ами да, наистина съм изключително щастлива. Отново, че вече имаме този инструмент, когато започнеш практиката, направи 10 последователни дни, за да може да получим това натрупване, за да може да получим този първоначален фундамент, това първоначално стъпало, на което да стъпим и след това съответно да продължим нататък. Ще сложа линкове за практиката отдолу в описанието под това видео. Можеш да намериш тази медитация в сайта ми milenagoleva.com. Разбира се, ще съм се погрижила така, че да я има и за айфони, и за андроиди, да може да се ползва от абсолютно всяка точка на света. Ако имаш някакви така питания, разбира се, в сайта ми ще намериш телефон, така че да се свържиш с вълшебните хора от моят екип и да получиш подкрепата, инструментите и начините, по които да можеш да се справиш. Изключително е лесно. Екипа ми се е погрижил да направи така, че да е изключително лесно, изключително бързо, изключително сигурно и наистина да не чакаш куриера да дойде и да ти я достави след няколко дни, дали ще си вкъщи или не, а да можеш да я получиш веднага, да можеш да я достъпиш веднага и да можеш истински да се възползваш от този нектар вибрационен, който ще се излее върху теб заедно с тази изумителна медитация. Аз ти благодаря, че бяхме заедно. Искам да благодаря на всеки един от вас за супер топлите думи, за нашата заедно, за нашата споделеност, защото всяка ваша дума, всяко ваше споделяне, всеки ваш положителен коментар, всяко ваше сърчице, което ми изпращате, всичко това е всъщност горивото, двигателя, който ми дава крилете, за да мога да продължа да израствам, да се уча, да търся инструменти и начини, с които да правим живота си много по-прелестен, много по-лек, много по-изобилен, много по-стойностен и вместо да се занимаваме с поправяне на някакви неща, които не ни харесват, да можем истински да творим нашия живот. Тази медитация, този баланс на енергиите, който ще постигнем в тялото си, той ще ни помогне именно през една лекота да създаваме и да творим. Хора, много ви благодаря за подкрепата. Много благодаря на всеки един от вас, много благодаря на теб за цялата подкрепа, за положителната енергия, която ми пращате, за положителната обратна връзка, за мейлите, които ми пишете, за коментарите, които ми пишете, защото наистина те значат много, много, много за мен, защото те наистина ми дават смисъл и защото наистина ми дават именно знанието и осъзнаването, че всичко това, което правя, има смисъл за теб и за вас и за нас. И знаеш ли, моята мисия не е да се боря с тъмнината и с злото. Да, има ги навсякъде около нас. Да, тъмнината и злото, те са в изобилие навсякъде. Но борейки с тях, ние нямаме силата да ги променяме, точно обратното. Борейки се с тъмнината и с злото, ние ги увеличаваме, защото отдаваме от своята енергия за тях. Отдаваме своя фокус на внимание за тях. Моята мисия е точно обратната. Да увеличавам светлината. Да правя така, че да увеличавам и да има все повече хора, които да живеят в светлина, в високи октави, в високи трептения, в трептенията на светлината. Колкото повече хора, които открият своя път, които открият своята сила да създават и да творят живота си, които откриват силата на техния ум, на медитацията, на свързването през медитация с вътрешната си същност, толкова повече света ще се превърне в едно по-красиво, по-светло, по-смислено, по-добро място. И аз това го виждам непрекъснато. Виждам как нашето семейство се увеличава, виждам как щастливите хора се увеличават, а колкото повече щастливи хора, толкова повече ние ще живеем в по-хубав свят, в
който има повече щастливи хора. Защото щастливите хора, те не се занимават с другите, те не хейтят, те не сочат с пръст, те не правят мърсотийки, те не се занимават с разни отровни неща, те не се взират в тъмнината. Щастливите хора гледат напред и нагоре, щастливите хора живеят в енергиен баланс и хармония. Щастливите хора материализират с лекота. Щастливите хора живеят живота на мечтите си. Това е което искам, да има повече такива хора и на това съм отдала живота си и това е моята мисия и точно за това съм много благодарна за всеки положителен коментар. Той е като едно истинско съкровище за мен и значи много, много за мен. Благодаря от сърце на всеки един от вас. А сега оставям те с най-вълшебната практика. Изпращам ти много светлина. Изпращам ти целувки, изпращам ти топлота, изпращам ти цялата си добронамереност и ти желая да имаш един вдъхновен, вълшебен ден, защото заедно продължаваме напред и нагоре. За мен беше истинско удоволствие отново да бъдем заедно, отново да служа на теб, отново да бъда като инструмент за това да подобряваш качеството на твоя живот. До скоро! До нови срещи! Чао-чао от мен!